Денят на ЕР продължава сега на живо от Народното събрание. Включваме колегата Виолета Русенова с депутатът от Продължаваме промяната Росен Костурков. Добър вечер, Вили, към теб. Здравейте, динамичен политически ден с остри сблъсъци тук в парламента, но веднага се обръщаме към господин Росен Костурков от Продължаваме промяната, за да го попитаме за парламентарната математика и какви са очакванията ви за вота на недоверие. Здравейте. Парламентарната математика ще я правим утре сутринта. Значи очаква се поискане днеска вот на недоверие, поисканата оставка на началника на Народното събрание за утрешното да бъде гласувана и там ще направим преброяване кои са хората от новото мнозинство или както ние го наричаме мнозинството на мафията. Това реално ще е първият тест преди гласуването на вота. Да, определено това ще е първият тест и веднага след него ще бъде и вторият тест, приемането на големия бюджет, на актуализацията на големия бюджет. Да ви върна първо към вота на недоверие. Очаквате ли да съберете подкрепа? Стана ясно с гласовете на отцепниците от Има такъв народ. Това са 5 гласа, но все пак нещата все още не изглеждат в полза да има мнозинство. Значи, по отношение на вота на недоверие, който най-вероятно ще се гласува следващата седмица, средата или началото, това, което мога да кажа е, че ние разчитаме на подкрепата на разума в депутатите. Няма значение дали това са хора от ИТН, от ГЕРБ, от Възраждане. Там ще стане ясно вече наистина кои са депутатите на мафията. Днес видяхме като че ли нова коалиция в лицето на опозицията, именно с внасянето на това искане за оставка на председателя на Народното събрание. Вашият коментар? Да, изглежда, че е така. Под искането за оставка на Никола Минчев са подписали 120 депутата от всичките парламентарни групи, които бяха в опозиция, включително и хората от това, което остана от ИТН. Нещата изглеждат обречени за вас. Аз не бих отишъл толкова далече все още, но да, нещата не изглеждат добре, но ние знаехме, че ще стане така. Значи, от момента, в който ние спряхме притока на пари към мафията, от момента, в който ние спряхме трафика на наркотици към Европа, знаехме, че това нещо ще ни се случи. Беше въпрос на време и на сценарии в какъв ред ще се случва. Мисля, че искането на оставката на председател на Народното събрание днеска така в спешен порядък е първата стъпка в това нещо. Споменахте мафията. Като че ли това е една от най-често използваните думи от Киро Петков и Асен Василев. Той, Киро Петков, обвърза изтеглянето на Има такъв народ от коалицията с събитията на капитан Андреево. О, не само там. Нека да върнем малко по-назад. Как да кажа, разрива в коалицията или по-скоро оттеглянето на ИТН започна още с спирането на парите към Гроздан Караджов или по-скоро оказването на голям контрол върху тези пари. Това беше преди 2 месеца. В същото време се въртеше и изборът за шеф на БНБ, нали, на господин Каримански, който целият банкерски кръг каза, че не е подходящ за тази длъжност. Ние просто трябваше да го предотвратим. До тук вървим като пари. И наистина капката, която преля чашата на мафията, беше спирането на трафика през капитан Андреево. Знаем, че има заплахи за това. Да, така е. Няколко човека, в това число и аз, имаме предупреждения да не се занимаваме с този случай, защото се случат някакви неприятни за нас неща. 2 от изпълнителната власт, а именно заместник министъра на земеделието Иван Христанов и председател, изпълнителният директор, извинявам се, на Българската агенция за безопасност на храните професор Дъскалов, са с лична охрана. На тях 2, освен заплахи, им бяха предлагани и подкупи. Отделно има заплашвани още висши държавни служители и още един колега от парламента. Друга тема. Република Северна Македония. Сега до края на юни какво можем да очакваме? Аз не знам защо Република Северна Македония е някаква тема. Наистина днес се превърна тема в Народното събрание с някакво много странно искане за специално закрито заседание да обсъждаме Република Македония. Позицията на правителството, както и на нашата парламентарна група, да не кажа на целия парламент, не е мръднала от тази позиция, която беше заета през Соня януарски Конституционен съвет по национална сигурност. Ние се държим нашите искания към Македония. Македония, ако не тръгне да ги изпълнява, ние няма какво да направим повече. Това, което ИТН вкараха в публичното пространство последните дни, е наистина едно отклоняване от другата по-голяма тема, от това
спирането на парични потоци и ограничаването на възможностите на мафията да оперират с тях. Очевидно това стана неприемливо за тях и да участват в управлението. Въобще нашето управление стана неприемливо и те решиха да го бутнат. И понеже не могат да го бутнат на тема мафия, попитаха на тема Македония. Но вие, ако днес сте наблюдали внимателно директното излъчване на заседанието на парламента, изслушването на госпожа Генчовска, външния министър по тема Македония, трябва да сте разбрали, че абсолютно неоснователни нито съмнения, нито обвинения има в това нещо. Дори самата Генчовска каза, че цялата отговорност за воденето на преговорите за Македония във външно министерство и министър-председател или който да е било около него, не си е позволявало да прави нещо различно от това. Все пак има ли натиск от Брюксел, от Франция, от Германия върху правителството, ветото да падне? Натиск не би го нарекал така, но да, има совалки и те са от ден първи на нашето правителство, за да са, как да кажа, да се фасилитира този процес по преговорите с Република Македония. Не е тайна, че Европейски съюз наистина иска Република Македония и Албания да им бъде отпушено преговорите за присъединяване. Това не е никаква тайна, но това, което се случва от европейските ни партньори и техните совалки е да ни помагат в тези преговори. За съжаление, Република Македония за сега просто е затворила темата и не преговаря, и не изпълнява задълженията си. Очаква се обаче действително много сериозно напрежение по темата, което тлее буквално от седмици. Очаквате ли това да е новият вододел? Не, това, което очаквам по темата Република Македония е така малко по-сериозно предложение от Европейския съюз, как тези изисквания, които имаме ние към Република Македония, да влезат в самите преговорни глави и в преговорния процес. И тогава гаранцията и отговорността за това нещо отива в малко по-високо ниво, отколкото България. Отива на ниво Европейски съюз. Ако това се случи, аз мисля, че нямаме притеснения по темата. Сега, в този момент тече гласуването на актуализацията на бюджета на Здравната каса. Преди около 2 часа беше приключена актуализацията на Държавното обществено осигуряване. Видяхме ли някаква нова коалиция? По време на дебатите определено, но по време на гласуването, специално за малкия бюджет на осигурителния институт, видяхме, че управляваща партия, включително и Възраждане от опозиция, управляваща коалиция, бившата вече управляваща коалиция, включително и ТН, както и колегите от Възраждане гласуваха за този бюджет, а колегите от ГЕРБ и ДПС се въздържаха. Подозирам, че нещо такова ще се случи сега в късното гласуване на здравноосигурителната каса бюджет. Голямата въпросителна е с бюджета на държавата утре. Какви са очакванията ви за сега, като че ли пак нещата не са в полза той да мине? Значи тук не само очакване, тук вече имаме притеснения. Това, което виждаме като заявки и от опозицията, и от бившите ни колеги управляващи в ИТН, че те най-вероятно ще бутнат. Няма да приемем на първо четене големия бюджет, което на практика обезмисля приемането на двата малки бюджета днес. Защото голямата част от двата малки бюджета или по-скоро актуализацията им идва от трансфери от големия бюджет. Тоест, ние ако не приемем големия бюджет, това, което се случи днес, ще е чист популизъм. Защото те какво казват? Ние приехме парите за пенсиите, приехме парите за докторите и така нататък, нали, хората ще имат спокойствие, но ако ние не приемем големия бюджет, всичко ще свърши там. А в големия бюджет, освен тези пари, има парите за образованието, парите за компенсациите за електричество към бизнеса, там е и ДДС-то, нулевото ДДС на хляба, намаленото ДДС на енергоносителите, тази отстъпка от 25 стотинки за горивата, всичко е в големия бюджет. И аз се притеснявам, че утре точно това ще се случи, дано не съм прав. Но в тази динамична обстановка не мога да се ангажирам с така на пълни прогнози. И наистина последно нещо, за да проследим и гласуванията. Кой лъже за парите за пътищата? Аз не знам да има друга теза, освен тази, която и днеска се появи на пресконференция на Министерски съвет. Парите за пътищата, които се поискаха от Министерството на регионалното развитие, още януари и феврари месец, беше ясно, че те ще отидат в фирми, които, как да кажа, имат нередовни договори. Ние сложихме пълен контрол на тези пари, включително и парламентарен. Две комисии се занимават с това нещо. Едната е междуведомствена в Министерски съвет, другата е антикорупционната тук при нас в парламента. И днес излезнаха първите резултати от тези проверки.
така, ще посъветвам и вас, и вашите зрители да гледат пресконференцията на Министерски съвет. Там има ужасяващи числа. Нали? В смисъл, една тръба 5,5 метра на 1 милион лева и някакви такива числа, които се появяват. По отношение на това как върват исканията на парите, аз съм много изненадан и много разочарован от една пресконференция на Гроздан Караджов, на която на всичко отгоре за гърба му беше герба на България, нали, в която той каза, аз не съм поискал тази актуализация от 3,9 милиарда никога, а в същото време на сайта на Министерството на финансите си неговото писмо, с което ги иска точно тези 3,9 милиарда. Това беше откровенна лъжа, не знам как и той, и неговите пиари, и въобще неговата съвест допуснаха, но е факт. Добре, благодаря на господин Росен Костурков. Ние остава всъщност да проследим и как ще премине гласуването за бюджета на актуализацията на бюджета на Здравната каса и съответно дали ще има нови политически удари до края на деня. Виолета Русенова от Народното събрание с депутатът от Продължаваме промяната Росен Костурков. А ние продължаваме по темата в студиото. Открити са 2 милиарди 500 милиона в незаконни строежи. Коментар от бившият директор на автомагистрали Десислава Христова. Добър вечер и добре дошли. Изненадахте ли се за тази война, ако щете го наречете? Видяхте, от една страна е Министерството на финансите, от друга страна е регионалното такова. Гледах и двете пресконференции. Не мога да кажа, че съм изненадана. В тази обстановка, в която живеем тук от няколко дни, войната е повсеместна. Между Продължаваме промяната и Има такъв народ. Къде е така, истината, госпожо Христова? Тук няма две истини. Истината е тази, но не Гроздан Караджов е открил топлата вода. Това беше още по времето на служебното правителство и мисля, че всички си спомнят и комисията на Иван Демерджиев. Имаше трима архитекти, които бяха изключително дейни. Това е Комитова, Шишков, Влади Калинов. Те достатъчно дълго обясняваха. Първи всъщност заговориха именно те. Да, и тук в това студио много пъти архитект Комитова говори за това, но защо сега излезе? Това ми беше въпроса. То не излезе сега, а просто сега им е приключила проверката, която вършеха там колко 4 месеца ли, което наистина не е тази проверка и те самите го казаха най-важната. Какво трябва да се плати, както виждате, горещия картоф пак се прехвърля и се отбутва за по-натам някой друг. По същия начин беше и... Някой друг да поема отговорност. Да, някой друг да се... Сега, нали си представяте, че ДНСК, за да тръгне на всичките тези над 900 обекта да прави проверки и колко неща. Колко време ще отнеме това? Няма да стане за 4 месеца, аз мисля, че и за една година няма да стане. Така че... А нарочно ли се бави процеса, без да влизаме в сферата на конспирацията? Не, наистина това са тежки проверки, за да провериш сертификат по сертификат толкова много неща, но можеха, например, да започнат паралелно и тези фактически проверки. Ние сме говорили за това. Казахте, толкова време вече нищо не излезе за това. Ви задавам въпрос, защо сега, когато се изпокараха? Точно за това вие сама го казахте. Защото сега се изпокараха и сега се извадили кой каквото може оръжие, за да се нападат. Нали, за тази информация са знаели много отдавна. Вие самия сте го казвали тук. Просто Асен Василев днеска изнесе малко по-детайлно нещата. Ние не сме имали тая възможност. Все пак служебния кабинет нямаше и подкрепа на парламент. Нямаше как, но достатъчно много информация се изнесе и много работа се свърши. И за инхауса, за който съм и била гост и тогава, и за текущите ремонти и поддържането. Обаче, това са 2 милиарда и 500 милиона да кажем, в прикрито обаче, строителство. Не, то не е прикрито. То е открито строителство. Въпросът е, че пак е заобикалян закона. Това е казвано много пъти. Когато възлагаш под формата на текущи ремонти, основни ремонти, да, всъщност заобикаляш закон. Нарушаваш ЗУТа, да, нарушаваш ЗОП и не се знае какво си направил, тъй като няма действително как да се установи безопасен ли е, отговаря ли на всички изисквания строежа. Има гаранции и за тези ремонти, но те са много по-малки, отколкото за ново строителство или за основен ремонт. Така е по-наредно. Това е била честа практика. Така е, както и практиката с инхауса, с заобикалянето и симулацията. Но пак казвам, кой е създал тази практика? Не искам да защитавам фирмите. Аз съм била самата представител на Автомагистрали. Тя е една от потърпевшите фирми.
макар и да е с принципал министъра на регионалното развитие, Автомагистрали също е участвала в процедури по ЗОП. Имала е такива договори и знам от първо лице как сме работили. Факт е, че тези договори са с фиксирани цени и действително по нашето време тези цени вече изобщо не отговаряха на реалността. И ние работехме почти на загуба или на някаква съвсем минимална печалба. Факт е, че ни се дължат пари, защото сме свършили нещо и сертификатите залежават в АПИ на трупчета, тъй като няма пари. Това е практика от години назад, което създава напрежение и несигурност и у фирмите. Според мен е този, който държи хляба и ножа, той е този, който определя правилата. Няма фирма, която да тръгне да се опъва, да прави обструкции на държавата. И то говоря държавата, защото по онова време държавата са били ГЕРБ, да речем, Борисов. Ама какво по-различно от онова време, за което говорите вие? Нищо по-различно. До този момент? Нищо. За 6 месеца колко вече са на власт? Абсолютен хаос. И трябва да ви кажа, че който и да дойде след това в регионалното министерство, просто наистина го съжалявам. Той ще намери един абсолютен батак. Защото Караджов забави страшно много, критично много новите процедури. Защо правителството, служебното и министър Комитова и Асен Василев сключихме тези споразумения? За да може да се осигури зимата. Защото без да беше осигурено това, България можеше да стане наистина ледена парзалка и да станат страшни неща. Ние бяхме длъжни да осигурим зимния сезон и пари за това бяха осигурени. Затова бяха направени така споразуменията, че да може да има една приемственост и новия министър от редовното правителство час по-скоро да започне новите обществени поръчки. Това аз лично съм го казвала на Караджов. Един от отцепниците от Има такъв народ, Георги Георгиев, разказа за една схема за това как от Министерството на регионалното развитие пращали свой човек при фирмите и как точно да подготвили поръчката и така нататък. Доста страшно звучи, ако е вярно, разбира се. Аз не съм имала щастието в кавички да работя с екипа на Караджов. Знаете много добре. Те изчегъртаха всички хора, които бяха назначени по времето на служебния кабинет, така наречените хора на президента. Изчегъртаха ни, много кадри на ГЕРБ върнаха, прекалено много забавиха нещата. Значи, според вас е вярно този упрек, който чуваме от Кирил Петков, от Асен Василев, че се е работил заедно с фирми близки до ГЕРБ? Факт е, че са върнали на работа хора, които са били доста дейни и активни по времето на ГЕРБ. Това е така. Факт е, че освободиха всички, които бяха назначени от служебното правителство. За такива схеми, за които ви говоря и аз, чували ли сте вие, някой казвал ли ви от колегите? Аз мога да ви напомня нещо. На 23 декември бях в кабинета на Гроздан Караджов и тогава още не знаех вие как той ще постъпи. Вие имате връжда с Гроздан Караджов. Но тогава нямахме връжда. Аз отидох да се запозная и един час сме говорили в присъствието и на замминистъра Явор Пенчев, колега юрист, който се оказа и адвокат на фирмата Дълъва и също така и шефа на АПИ се оказа пък друг служител, финансов директор там. Аз тогава дадох като лош пример точно тази фирма, без да знам пред кого говоря. Ние един час сме обсъждали проблемите, които сме заварили и защо сме тръгнали, примерно, по пътя да търсим новация на тези договори. Днеска Асен Василев каза нещо много важно. Кой ще носи гаранцията за тези текущи ремонти и поддържане? Една от причините да търсим това е не Автомагистрали да носи гаранция за нещо, което не е правила, а този, който го е правил, да носи. Просто няма идеално решение и чисто от законова гледна точка. Става въпрос за много милиарди. И при инхауса става въпрос за милиарди. Само, че тук фирмите, аз казвам, фирмите са били, както и при нас, те са били длъжни да изпълняват това, което им се възлага. Кой го възлага? Възлага го АПИ. Възлага го с документ, с задание. Ти, ако не го изпълниш в тези договори, има санкции. Тези санкции са сериозни. Те могат и да ти прекратят договора. Наистина могат да те фалират, ако откажеш. Така че не фирмата носи вина.
Както държавата тръгне да задава тон за песен, така се случват нещата. Че вината е у държавата. Абсолютно 100% вината си е в държавата. Това, което се е случвало, си изцяло измислено. И всичко заради едни комисиони ли е, госпожо Христова? Възможно е. Вчера го чухме и продължаваме да го чуваме. Това а финално е работа... има още много да се построи. Аз и преди съм го казвала и сега ще го кажа. Работа е на органите. Има ДАНС, има МВР. Те трябва да разследват тези неща. Аз не мога да кажа имало ли е чекмеджета или е нямало. Допуска се хипотетично, че е така. Много неща обаче са свързани и с това, че те са искали бързо и с заобикаляне на конкуренцията да раздадат на определени фирми. Ето това е с инхауса. И това разбрахме, че продължавало така, и така. До ден днешен с новото правителство на промяната. Ами, то това изглежда възможно. Да, за съжаление, обаче какво се получава за 6 месеца, къде отиде държавата? Вижте, ние бяхме на протест дълго време, с едни надежди. И в крайна сметка, по времето на служебния кабинет дадохме всичко от себе си. Много неща дадохме, извадихме, показахме. Добре, допускате ли, че от продължаване промяната не са знали за всичко това, което днес излиза? Не, не го допускам, защото това е коалиция. Те много неща са си казвали, знаели са, усещали са. Аз съм отстрани и виждам знаци, косвени знаци. Просто не е така. Мисля, че властта сплотява и желанието да си на власт е по-силно от националния интерес, за съжаление. Продължавате да ходите по протести? Ходя по протести, да. Всеки понеделник и четвъртък Агора България е една малка част от хората, но все пак достойни хора. Всеки един от тях е ценен. И ще продължаваме да ходим. Брен, на какво се надявате, ходейки на тези протести? Какво искате? Май отиваме към нови пресрочни протести. Ние искаме оставка, защото смятаме, че за тези 6 месеца, честно ви казвам, отвръщавам се от политическата обстановка в момента, от всичките тях. И не смятам, че те трябва да продължават. Отиваме на избори и каквото Сабия покаже. Надявам се, че народа си е взел поука от всичко. Аз самата се чувствам разочарована. Дето съм била там и съм искала промяна. Е, не е тази промяна, която искам. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Десислава Христова пред Денят УНЕР. Сега следват рекламите ви. Останете с нас.